Здравейте от Repair Service. Днес ще ви покажем как работи функцията за напомняне. С функцията напомняне може лесно да следите предстоящи обслужвания на всяко клиентско МПС. За да създадем ново напомняне, избираме Добави напомняне. Избираме вече създадена услуга. В нашия случай смяна на масло, двигателно, 5W40 и филтри. Избираме на какви интервали да следи за напомняне. В нашия случай 13 000. Интервал за година 365 дни. Когато услугата бъде извършена върху МПС, тя автоматично започва да следи за напомнянето за съответният автомобил. Можете да настроите и ранно предупреждение, например 500 км преди да навърши километрите, или ранно предупреждение за дни 15 дни преди да измине една година. Също така може да изберем каналите, имейл или SMS. Може да изберем и двете едновременно. Нашето напомняне е вече създадено. При достигане на зададения праг, платформата автоматично изпраща SMS или имейл известие, за да напомни за предстоящия ремонт или обслужване. След като ремонтът или обслужването бъде извършено и отбелязано в системата, интервалът се рестартира автоматично и започва ново проследяване за следващото напомняне. Вече имаме създадено напомняне на интервал 13 000 км. Нека да покажем нагледно как работи. Избираме едно МПС. Добавяме ремонт за смяна на масло. Въвеждаме километрите, на които сме сменили маслото. В нашия случай 13 000. Когато колата влезне за друг ремонт, да речем някакъв вид услуга, и тази услуга бъде извършена на 25 500, когато бъде извършена тази услуга, виждаме, че вече напомнянето е записано със статус скоро предстои, което означава, че е изпратен SMS или имейл, в зависимост от това какви канали сте избрали. Как изглежда имейлът и как изглежда SMS-ът. По този начин изглежда имейлът, като имаме името на вашия сервис, здравейте, името на клиента, наближава време за смяна на съответната услуга, вашият автомобил, детайли за напомнянето, 500 км, оставаш. Моля, свържете се с нас за записване на удобен час. Вашият номер, който го взимам от акаунта. Благодарим ви, че избрахте нашите услуги. Как изглежда един изпратен SMS, напомняне от името на вашия сервис, наближава време за съответната услуга. За кой автомобил? Моля, свържете се с нас за записване на час. Ако искаме да видим кои автомобили предстои напомняне, влизаме отново в табът за напомняния, цъкаме Покажи и виждаме към кой автомобил е вързано съответното напомняне. По този начин може да следим за кои МПС-та предстоят съответните ремонти. Благодарим ви, че използвате нашата платформа.